Знаете ли кой е най-сигурният знак, че сте престанали да се поддавате на манипулации? Това е оня момент, в който осъзнавате, че вече не намирате оправдания за грозните постъпки спрямо себе си. Това е моментът, в който осъзнавате, че вече не си казвате: "О, той всъщност не е искал да направи точно това. Станало е инцидентно. Получило се случайно. Действал е импулсивно, без да помисли. Бил е в някакво особено състояние, затова така е станало." Това е моментът, в който просто погледнете истината в очите и без страх признаете пред себе си: той или тя се отнесе с мен грозно, лошо, неподобаващо. С мен не може така. Не искам никой да се държи с мен по този начин. А нататък си е ваша работа как ще постъпите. Дали ще прекъснете отношенията си или ще дадете втори шанс, решението зависи само от вас, защото става дума за вашия собствен живот. Ако сте от хората, които искат да имат смелостта да не допускат недостойно отношение към себе си и с чест да устояват личните си граници, имате тази възможност. За такива като нас правя специален въркшоп "Личните граници и начините за тяхната защита". Местата са ограничени до 20 души. В 3 поредни уикенда, през март, в Zoom, наживо, аз и вие, заедно, ще свържем теорията с практиката. Само 20 души от вас ще имат тази възможност, затова побързайте. Заявете участието си на адреса, който виждате, и научете подробностите в сайта miglena-angelova.com/egovision. Изковете бронята си сами и животът ви наистина ще се промени към по-добро. А сега просто действайте.